Футбол по време на пандемия. Как един играч поддържа спортна форма, докато медицината търси лек срещу коронавируса? Бившия младежки национал Едисон Йорданов обясни какъв е начинът да се съчетае индивидуалната подготовка с спазването на всички необходими мерки срещу заразата. В настоящата ситуация Йорданов признава, че е трудно да се мисли за футбол. Няколко отбори, като сега Реал Мадрид или другите, всичките трябва да са вкъщи за 2-3 седмици. Нали? Може би да има още много време без футбол, ама това в момента не е най-важното. Йорданов премина във втородивизионният белгийски Виртон през лятото, но в момента се подготвя индивидуално в Германия, където обстановката му е добре позната. В периода 2013-2015 година той бе част от вторият отбор на Борусия Дортмунд. Трябва всеки ден да направиш нещо, да ходиш да правиш фитнес, да ходиш да тичаш с топката нещо. И вчера говориш с треньора ни и мисля в тази седмица ще има нови и след това се знае дали ще започваме с тренировка с отбор или още една седмица. Футболистът вярва, че неговият тим може да намери място в белгийския елит през следващия сезон. При подобен сценарий българинът се надява да бъде забелязан от националния селекционер на България Георги Дерманджиев. Ние станахме първи втора дивизия в Белгия. Имаме сега плей-оп с първи дивизион, че съм в първенство и където хората могат да ме виждат още повече в България. Кой е идолът на Едисон Йорданов във футбола и как се стигна до смяната на позицията му? Вижте в предаването Арена Спорт в неделя от 17:30 часа.